И поради обилната реколта от домати, отваряме консервената фабрика. Да. Понеже доста обичаме доматите и последните 300 буркана и шенца свършиха. Изчезнаха, не знаем къде от мазата. Дали ще има доматен сок с ракийка, дали домати на буркана за манджа, всичко приключи. Ами да, започваме първо с червения, после розовия и накрая моята голяма любов, червито. Да, червито. Но първо с какво ще се пофалим? Нашите люци чушлета, чорбаджийско халапеньо, както ние си ги кръстихме. Ама обясни защо. Защото миналата година опитахме за втори път, първият път беше неуспешен, но втория опит беше успешен и кръстосахме халапеньо с чорбаджийска люта. Нали така беше мило? Да. Да не бъркам само чорбаджийската. И се получи нещо уникално. Което ти не си опитвал. Аз не смея. Обаче отправих едно предизвикателство към тебе. Значи, моето мило ме предизвика от тази червената, която е озряла, да се отхапя съвсем Само малко. тук в началото. Често казвам, малко ме е страх. По принцип, мога да ям много черен пипер. Вярно е. Прекалява. Много че съм. Но лючишлета не са моята страст. И ще опитам. Ти нищо не отхапа. Сериозно. Ама отхапи си. Ти само някакво гризна. Как е? От 1 до 10 колко? Сега спирай.